за всички, казва Иван Стоянов и неговите музиканти. И сякаш сега идва времето да отворим кутията на Пандора, да видим какво ще излезе от нея. Аз лично се страхувам да отворя кутията на Пандора, защото в нея живеят ужаси като коклюш, ковид, война, завист и интриги. А ти ще ми кажеш кой ще я отвори. Миглена Въгленова, жената Карнавал или отровната Айви. Тя отваря прокълнатата кутия и пуска на свобода всички тия гадости, които ти ги изброи. Разрешително от пожарната имаме ли? Ето че лошотиите от кутията на Пандора се пръснаха и тръгнаха навсякъде. Лошата жена Карнавал или отровната Айви отвори кутията на Пандора. Да му мислим. Айде, човеко изгоря. Изгоре. Ай, там където му е мястото е, сега всички ще кажат, нали тая? Обърнете внимание, кой е зад решетките в кутията на Пандора. Ама му прилича, бе, къде? На него всичко му отива. Сега не знаят хората, са смеят ли, утре ще спрат кранчето на Габро и пак няма да имам теменушки по градинките. Какво ще правим? Ами какво ще правим? Пуснахме го, за да не спре кранчето, както разбрах. Айде, много се задържахте, давайте. Давай, че трябваше стоето върви. Кутията на Пандора по-долу, не при нас. Сега се задава средно училище Райчо Каролев. Те разиграват анимацията Зоотрополис, разказваща за зайката полицай Джуди, харизматичният Нисан Ник Уайлд и един утопичен град, населен с животни, които са се отказали от традиционните роли на хищник и жертва в полза на разбирателството. Извинявайте, момчета, тук сме зелен град. Може ли да се вземете буклуците? Не чуват. На тебе говоря, колега. Ало! Обърница! Зелен град сме, съберете си буклуците. Това, което виждате, е пресъздадено от учениците на училището. Не ви ли напомня нещо познато? Все пак много мъже днес се отказаха да бъдат мъже и станаха жени и обратното. Иначе големият въпрос е, можем ли да бъдем толкова миролюбиви, че да спестим от менюто агнешкото? Последният гергьотен недвусмислено даде отговора на този въпрос. Твърдо не. Твърдо не може. Ами това е. Маестро музика, подложка малко за страхотните ни участници. Фудро! Янтра Габрово! Задава се фен-клуба на Янтра Габрово в традиционните цветове заедно с младежкия клуб. Клуба, който виждахме по стадионите на София, Пловдив и други градове, които като лъвове се бранеха и бореха за издигане авторитета на Янтра Габрово с традиционните димки в зелено. Те решиха да организират специален матч, а набраните средства да бъдат за горките съдии, които често пъти режат Янтра Габрово и нанасят непоправими вреди на нашите срещи. Вакли, димки, впечатляваща пиротехника. Данчо, задуших се! Давай, банда, смело напред! И не забравяйте да подкрепите в благотворителната кутия съдиите да им дадем по някой лев.
да свирят повече за Яндра. Няма нищо по-горещо от феновете на Янтра Гарбо. Трябва да ти кажа, че има по-горещо и то се задава, гледай. Ти да не си видял пак мъжоретки? Абсолютно. Може ли да освободите по-бързо? Гледай, това най-отпред, братя. Този път мажоретния състав идва чак от татък Балкана, от Велинград. Виж колко красиви са велинградчанките, колега. Гледай сега какво става. Изчетохме ли тук информацията, че неловко мълчание? Не сме изчели нищо, така че можеш да го сториш. Ами аз усмени аплодисменти тук от публиката да изпрося. Ти са губи красиви млади дами в черно-червено. Ти са губи ума и дума, защото техният репертуар е жанрово и стилово разнообразен. След кратко прехъсване от 2007 година, така е ръководител е Димитър Лазаров. А от 1994-та хореограф на мажоретния състав е Биляна Масларова. Представителен младежки духов оркестър с мажоретен състав Димитър Мечев, Велинград. Тук става нещо важно. Ще има красота.